предишното видео съм ви показвала силиконовите подложки за рисуване на френската марка Super Petit, а днес искам заедно да отворим любимия ми комплект. 6 игри за изпът за деца над 6 годишна възраст. Игрите са поместени в изключително компактна кутия и идват с 3 силиконови подложки, които са изключително меки и много здрави. Както виждате, имаме 6 вариации на игри от двете страни на всяка една от подложките, като можем да играем бесеница, морски шах, да отцветяваме мандала или да правим пиксел арт. Всеки комплект идва с 3 фломастера на водорастворима основа, които възпроизвеждат прекрасни наситени цветове. Ако пък имате нормални фломастери вкъщи, не се притеснявайте. Те също могат да се използват с силиконовите подложки. Защо обаче препоръчваме да рисувате с водорастворими фломастери? Защото след като детето приключи, само с една мокра кърпа е изключително лесно, без никакъв натиск, да почистите силиконовата подложка. И ако искате фломастерите да работят дълго време, преди следващо оцветяване, подсушете с суха кърпа. Най-приятното е, че може да преизползвате кутията отново и отново. Или, ако имате някакъв несесер, ние препоръчваме специалния на Super Petit, съвсем спокойно фломастерите и силиконовите подложки отиват вътре и можете да си го носите. 6 игри за изпът на Super Petit ще намерите на witki.bg.